Ето, приятели, днес сега ще правя видео личен удари, ама как ще снимаме тайно, защото не ми позволява да снимам тази. Да, ще го спра тук, когато влезнем ще го пусна. Да, обещавам ви. Обичам ви. Човек, как не ме предам хора, как не ме най-лучите си. Хора, как не ме да, ето тези. Дайте да покажем колко пъкета да дадем. Два. Те са по 1 лев с луто. Ето казва чушка. Давайте, айде да почнем. Хора, сега ще обърна. Де да знам, ма? Вчера пак това ще работи. Вчера, днеска, взимай парите за бутилка. По не връщаш. Не, взимай парите. Те каси празни, но на 4. Сега ще дам на кака ми работите. Ето. Ето. Семичка с калка. Приятели, те не знам дали ще ме хванат. Мишки. И тай, ама не излезахме. От магазина, да. Да, и сега ще помислили сме си, да няма повече смисъл. Како? Така ще станат повече и по-люто. И ще сложим люти чушки. Добре, сега почнем. Чакайте, ще спърза малко. Взех, ето тези работи. Това е доста луто показано. О, дай да спра малко. Готови сме. Аз слагам вече още лутата поправка. И аз сложих мода, доста обичам луто. Вече свикнах с лутото и ще чулим и ще турим лутчушки. Хора, когато турим вода ще въпусна, да. Когато бъдат готови. Хора, готови са. Почваме.